Инвестирал съм да изместя всички софийски роми в цяла територия България и турчета, дори от правителствата ги елиминирах. 32 години назад достатъчно финансови средства. За националната сигурност на България, спрямо, че няма... постоянно имаме проблеми за последните 6 години. За винаги, да. И евреите, които са различни заедно общо, без да се констатира връжда между държавата, не така? Да. Да, точно така, това е което мога да кажа. Дейте напомпвайте и измислите, защото доста неудобно. Да. И аз искам да карам Волво, обаче ми дължат парите и те, които ги казах. И инвестира достатъчно първа бялата мечка от Аляска, север полюс, север юг, изток запад, българин. Това е. Това, което мога ви кажа, но никой не използвайте имената на хората, защото това са правителствени първи, бизнес инвестиционни. И не да наглетявате. Трябва да е нещо, което е било не си личало в миналото, разбирате ли? Отосто времето свърши ерата на аучните хора. Това е. Просто Нью-Йорк е така. Вие нямате международно мислене. Нямате образователно мислене с мнение. Само мнението, когато го кажете, нямате. Това е. Нямате възпитание в Нью-Йорк международно. Само голямата ви уста. Това е. Големите ви усти, големите ви претенции е в Нью-Йорк, когато получите баланса, тогава е София, столица, европейска, международна и така. Кой е виновен? Противоречието е да изкарате човека извънредно извън релси и няма как да плащате с военно, защото и от военна гледна точка, и от полицията няма такъв интерес, и политиката няма, и политиците нямат интерес, и бизнеса, и обикновения човек нямат интерес, и ще кротнете малко. Това е.